Отношенията между България и Великобритания са били сложни и противоречиви през годините. Две са значимите фигури, ненавиждали България – Бенджамин Дизраели и Уинстън Чърчил. Ако интелектуалци и обикновени хора в Англия се възмущават от проведения геноцид срещу българите по време на априлското въстание, то Дизраели е готов да пожертва още 100 000 българи и подкрепя Турция. Чърчил от своя страна заповядва най-варварската бомбардировка над София. София трябва да бъде изравнена с земята и в развалините й да се засеят картофи. Рузвелт в телеграма предлага да се спре ужасът над българската столица. Чърчил е циничен. След като лекарството е свършило толкова добра работа, нека да продължат да получават допълнителни дози от него. В студиото съм с академик Георги Марков. Здравейте, добре дошли отново. Здравейте, добре заварил. В първото ни предаване поговорихме за другата история на най-голямата война от вашата книга и стигнахме до там, че София се оказва като че ли преди войната в плен на своята илюзия къде да застане или може би грешим. Какво ще ни кажете, академик Марков? Изборът на цар Борис III и на правителството на Богдан Филов е съобразен с тогавашната стратегическа обстановка на Балканите, тъй като Мусолини напада Гърция без знанието на Хитлер, който пък се готви за войната на изток и за учудване на света, но не за военните специалисти. Италианците почват да търпят поражение от гръцката армия и някой трябва да спаси авторитета на съюзника от тристранния пакт. Мусолини се моли за помощ да се изпратят две германски армии. 12-та армия на фелдмаршала Лиц се появява на северо Дунав и трябва да премине през България или да пригази България и да окупира с съответните разрушения, или да влезе като съюзник и България да направи пореден опит за решаването на националния въпрос. Тъй като ние сме съюзници с Германия от Първата световна война, понесохме неправдите на Версайската система и тогава се постига поредното рационално обединение. Връща се западните покрайнини, Варварска Македония и Беломорието. А преди това Южна Добруджа с помощта на Третия рейх. Сега, да ви помоля да разсеете всички спекулации по този въпрос. Имало ли е друг изход? Имало ли е пред нашата страна, пред царя, друг възможен изход? Фелдмаршал Лис казва на генерал Васил Бойдев, който преговаря с него в предела, това е в Карпатите. Преди преминаването на 12-та армия, му казва, има два варианта. Или да станете наши съюзници и за 48 часа да се озовем на границата с Гърция, или наши противници за 72 часа. Но няма да спрем военната операция, защото всеки ден за нас е ценен. По това време вече е определено началото за Барбарос. Така че няма избор. Дори... Малко тихичко музиката, колеги, защото не чуваме академик Марков, ако обичате. Нямало е възможност за избор. Освен това, така наречен е морален фактор на войната. Не е било възможно, както Чърчил е настоявал, ние заедно с Сърби и гърци да браним Версайския ред на Балканите, който е ощетил България по Ньойския диктат. Нито е било възможно ние да спрем германската армия, след като тази армия разгроми за 4 седмици Франция и английския корпус, който позорно избяга през Дюнкерк. Нито е било възможно морално да се бием за защита на версайските граници. А колко е била голяма тогава българската армия? С каква мощ е разполагала? Имала ли е въоръжение модерно? След 19-майския преврат, в 1934 година, започва така нареченото тайно въоръжаване на българската армия, тъй като още е в сила Ньойския диктат до 31 юли 1938 година, когато вече ни разрешават, след като Германия става фактор в Европа, да имаме наборна армия. Но ние вече сме имали наборна армия и за първ път показваме бойните самолети на Гергьовския парад на 6 май 1937 година и военният аташе полковник Рос... Една година по-рано. Да. Британският военният аташе полковник Рос поглежда и каза, няма вечни договори. Че армията ни тогава е била около 100 000 души. Вече имали сме и въздушни войски, имали сме и военен флот, така нареченото тайно въоръжаване от Германия.
по системата на клиринга изнасяме пулпове, домати, зеленчуци, жито и получаваме оръжие. Давам си сметка сега от вашите думи, че като че ли Германия винаги е помагала на България някакси. Ние, както от Първата световна война, и Хитлер това го изтъква на 4 май 1941 година, държи една реч в Райхстага, по повод края на Балканската кампания, разгрома на Югославия и на Гърция, казва: тези земи, които ние връщаме на нашите съюзници, те са заслужени, тъй като те проляха кръв, 3 години с нас воюваха по бойните полета на Първата световна война. Те са нашите братя по оръжие. Истина, това е моралният фактор, тъй като дълго време, до 1989 година, се говореше за германска окупация, ние пък сме били окупатори в Македония, в Билборието. Това беше една пропаганда от епохата на Коминтерна. Но има, и сега е така, има едни по-особени отношения. Дори при 1989 година, аз помня, съм специализирал в Федералната република, Институт за европейска история, 1981-1982, Майнц на Рейн, Западна Германия. И тогава унази България, Народна република България, най-добрият външен партньор беше Федералната република. Да. И те бяха най-щедри, продължават по отношенията на стипендии от различните техни фондации, Volkswagen и други. Те са най-щедри към нас. Има една традиция на добри отношения, и тогава Геншер, който беше външен министър, казваше, той в София каза: ние нямаме спорни въпроси, за разлика от някои други балкански държави. Голям приятел на Тодор Живков е бил. Да, да. И Йозеф Штраус, който пък в Москва го наричаха баварски ястреб, защото той държи често пъти речи и заявяваше, че Втората световна война не е завършила. Е прав. Значи Германия капитулира безусловно, но няма нито примири, нито договор за мир. За разлика от Япония, 1952 година. Да. Но същия този баварски ястреб беше приятел на Живков, идваше на лов в България. Така че има и по-особени отношения, и днес е така. И според мен съвременните политици могат да използват и историята в полза на едни така на близки отношения в Европейския съюз и НАТО. Академик Марков, в нашия анонс казахме за омразата на Чърчил към страната ни. Някой казва, че тя се корени далеч назад в 1915 година. Е. Бихте ли ни казали малко повече? Тогава Чърчил е първи лорд на Адмиралтейството, това ще рече министър на военноморските сили. И той дава идеята да се ствари десант на Галиполи и през Дарданелите и Босфора да се подаде ръка на изнемогваща Русия. Тъй като Русия има човешки ресурси, но няма онази военна промишленост. И той отначало се опитва с флота да пробие пред Дарданелите, не успява, тъй като по това време вече има една армия начало с генерал Лиман фон Зандер, с германска артилерия, германски подводници, които ние пропускаме, макар че Радославов обявява неутралитет, пропускаме цели композиции с подводници, които са в разглобено състояние. И дава се отпор. Ето сега ще се отбележи 100 годишнината от битката на Галиполи. Мисля, че Ердоган е поканил държавни глави от целия свят, тъй като те много се гордеят, че са дали отпор на англо-френския десант. Чърчил се е надявал, че България ще се намеси на страната на съглашението и ще отвори фронт в източна Тракия. И с това да реши съдбата на Османската империя. Вярно, това е за времето си, преди 100 години, от днешна гледна точка, това е правилен избор. Защото съглашението има такива огромни ресурси, че дори човек да погледне на глобуса, ще разбере, че не е възможно Германия и България, две национални държави, с две многонационални разпадащи се империи, Австро-Унгария и Османската империя, да победи останалия свят. Да. Чърчил наистина е прав, че каза, това е погрешен избор, Първата световна, но това му коства този провал, след като ние се намесваме на страната на Германия, тогава се отваря един коридор. Смазваме сърби, се отваря един коридор чак до Персийския залив. И Чърчил изтегля войските и ги прехвърля на Солунския фронт, Южния фронт срещу България. Но му взимат оставката и го изпращат, наказват го и го изпращат унизително на Западния фронт. И той
това е една травма за него. И дълго време той е извън политиката. Той е в политиката, но той не е фактор. Чак до края на 30-те години, когато се изправя срещу Мюнхенската спогодба. И от тогава той е българомразец. Иначе, по време на Балканските войни, той е много благосклонен. Той има една книга «Световната криза» за Първата световна война в два тома, а за Втората в 6. Става Нобелов лауреат, но не за мира по литература. Има перо, той е умел да говори. Гениален е, но един гениален злодей. И той намразва българите и не нарича българите са грешен народ, който трябва да бъде наказан и ни наказва. Омразата пред него е много силна и той предварително отписва България. Дори неговият външен министър Идън, 39-та година, началото на войната, го питат коя коалиция ще спечели войната. Идън е много близък на Черчил. И той с някакъв английски хумор злобливо казва: господа, нека да изчакаме царство България към коя коалиция ще се присъедини. Верни са тези думи, Идън, така ли? Идън от 39-та година. Ето това отношението към царство България. Той му е най-доверенен човек, той е министър на външните работи. И тази омраза се засилва през пролетта на 1941 година, когато той каза, българите за трети път избраха погрешната страна, но този път ще бъде сурово наказани и не наказа, като не продаде на Сталин 80% съветско влияние и съветско господство, 20% друго. Докато в Гърция 90% британско влияние. Да. Академик Марков, много ми е важно лично на мен да разбера какво обославя тези ходове на нашата дипломация по това време. Толкова ли са сглупявали, че по такъв начин да страда страната ни? Имало ли е някакви други фактори, неизменно съпътстващи, разбира се, геополитиката? Ние трябва да отхвърлим тази теза, която дълго време, 45 години властваше, че цар Борис III и Богдан Филов превързали, цитирам, България към колесницата на Хитлер. Дори някой казва към катафалката на Третия рейх. Защото цар Борис III не е желал да се намесва в войната. За разлика от баща си, той е изстрадал тези национални крушения. Той не е искал да се намесва след Южна Добруджа. Така наречената мирна ревизия, както става с възвръщането на Южна Добруджа. Под натиска на всички велики сили, Румъния ни връща Южна Добруджа с договор от Карела на 7 септември 1940 година. Цар искал да направи една нова мирна ревизия, но вече в разгар на войната това не е било възможно. А що се отнася до академик Богдан Филов, това го казвам, той е един български учен от европейски мащаб. И при няколко години направихме опит да кръстим една улица на негово име, да го реабилитираме като учен, академик Богдан Филов, а не като политик. Общинският съвет тогава взе решение. Бойко Борисов беше още кмет пролетта на 2009 година, но какво се случи? 100 години на синагога в София се отбеляза, дойдоха от Световния еврейски конгрес, от Шалом се оплакаха и Общинският съвет отмени решение. Според мен това е неправилно. Значи Богдан Филов, вярно е, че те се го наричали германофило. Вярно е, той е немски възпитаник, той е вярвал до последно в тайното оръжие, в гения на германския народ. Вярно е, но той не е, както го рисуват, прислужник на Хитлер. Той е един български патриот. Взима се погрешно решение, но това не означава, че той обслужва германски империализъм на Балканите. България си имала свои национални интереси. И в случая е национално обединение. Имаме филмови ленти по срещането на германските войски. Стига са давали само червената армия. Да, да, да. Те се казват старите хора в България, някои от тях вече не между живите, казват, че си им се радвали на войските. Да, да. Има филмови ленти, защото това са съюзници от Първата световна война и ние отново излизаме на Бяло море и на Охридското езеро. Дори тук на 24 май 1941 година от тези новоосвободени земи, както ги наричат, се пренася пръст пред гроба на незнайния войн.
който е бил пак до Света София, но не в това състояние. Само този лъв е съхранен на Андрей Николов. Това е било като мавзолей, но е взревен след 44-та година, както взревиха на Георги Димитров мавзолея. Ние много си падаме по разрушението. И там има и цар Борис III, който не е бил оратор, той принася едно кратко слово и казва: ето, ние доживяхме нашия Великден, нашето възкресение, защото навлизането на българската армия в тези новостроени земи започва на тогава на 19 април 1941 година, се пада точно на Великден. Има чувства, които тогава се разпалват и Богдан Филов държи една реч по Радио София, която е записана. Само малка пауза правим и отново се връщаме в студиото. Две са значимите фигури, ненавиждали България. Бенджамин Дизраели и Уинстън Чърчил. София трябва да бъде изравнена с земята и в развалините и да се засеят картофи, заповядва Уиски Мен. Рузвелт в телеграма предлага да спре ужасът над българската столица. Чърчил е циничен. След като лекарството е свършило толкова добра работа, нека да продължат да получават допълнителни дози от него. Обратно в студиото с разказа на академик Георги Марков. Реч. До там бяхме стигнали. Богдан Филов държи една реч, която е запазена в Златния фонд. Той е цяло чудо, защото има унищожени и снимки, и книги след 44-та година по нареждане на Дима Казасов. Министър на пропагандата, забележете, като Гьобелс. Да. За първ път, последен път. И той унищожава български книги. Аз съм гледал списъка. Като най-напред слага, освен речите на Хитлер, Зигмунд Фройд. Увод в психоанализа. Се учудвам защо унищожават Фройд. И комунистите да унищожат Фройд. Своята реч в страната на Бенито Мусолини. Той е гост на фашистската партия. Пише биография за великия Мусолини и единственият български фашист, за разлика от Богдан Филов. Значи никой от тях не е казал: аз съм фашист. Нарочиха ги техните политически противници, за да ги убият под народния съд. А той казва: аз съм фашист. И почва това унищожаване и на неговата книга. Тази реч обаче не знам защо е и как е запазена. И той, Богдан Филов, казва: това не е само политически избор. Това е избор на нашата история. Защото ние с нашите братя по оръжие дадохме жертви и бяхме жертви на Версайската система. И сега беженците ще се върнат по своите родни места. Професор Симеонова беше тук в това студио. Си спомням така, като говорите, тя пък говорише за още по-древно сътрудничество между германските крале и българските царе. Да, в средновековието. В средновековието големи другари са били. Значи, ние трябва да правим разлика от това идеологическо наслоение, което е и сега продължава да тежи. Дори академик Богдан Филов по едно време му сложих една аудитория в Софийския университет и след този случай веднага изчезна табелата. Вече не се казва Богдан Филов. Рекох: добре, сега общината, след като се отказва, дайте Българска академия на науките, имаме право, ще събрание на БАН, да нарече археологически институт, който е там до президентството и до Народната банка, академик Богдан Филов, да сложим един барелев. Е, не дай сега, не ни занимавай с политика и така. Този голям български учен. Ето така потъват много неща, академик Марков. Сега не ни занимавай с политика, утре не ни говори за не, това. Не, други ден за това. Не е политика, но ние трябва да се ценим големите имена в науката. Това, че Богдан Филов само последните си 4 години е бил министър-председател и регент. Той преди това е бил голям български учен. Много хора забравят, че голяма част от интелигентната мисъл на България, научната мисъл всъщност е управлявала съдбините на страната ни, за разлика от наши дни. Да, това е едно тъжно сравнение. Аз винаги съм казвал и на днешните политици: не си въобразявайте, че с вас започва и с вас ще свърши историята. Четете истории. Някои от тях четат. 2001 година аз издавах една книга «Поуки за държавници». Подарихте ми я. Да. Имаме. Тя, за разлика от тази Втората световна война, е по-тънка, защото знам, че те нямат време.
Малко там сте им... Те правят история. И накрая, 200 страници, накрая нарочно изведох 33 поуки в 3 страници, поне тях да прочитат. Значи, трябва да четат история, защото за да има преемственост. Голямата беда е, че в нашата нова и съвременна история няма преемственост и всеки започва на гола поляна и казва, предишните са виновни, но аз вече съм спасител на България. В това студио един от нашите гости, Димитър Нетков, каза, ако сегашният ни президент знаеше и едно стихотворение на Пушкин на Изус, може би щеше да е по-полезен на Америка. Такова сравнение употреби. Аз посъветвах един наш министър, няма да му казвам, който каза, Русия вече тая една мършева мечка. Тя каква е тази регионална сила? Викам, не ми говори като Обама. Чети Достоевски. Санкциите. Казвам, няма са санкциите. Защото колкото по-страда тая руска душа, толкова повече се възвисява. Особено е руската душа. Да. И те победиха и Наполеон и Хитлер. Не бива така с лека ръка. Не бива да се люшка махалото. Преди 1989 година Живков в Кремъл заяви, който не обича Съветския съюз, той не обича България. Но той играеше онази игра, която за тогава беше печеливша. Да. Верна е съветски сателит. Това беше, имаше геополитическа цена. Сега се люшна махалото, казва мършева мечка. Тя мършева, но има още лап. И така ставаме смешни в очите на света. В Белград бях и те се смеят. И какво става с вас? Нали вие толкова обичахте Великия Съветски съюз? Сега толкова обичате и Съединените щати. Казвам, оставете, това е гледна точка на политици. Да. Виждате ли какво нещо е сега, като ви слушам академик Марков, как народа на България винаги мисли по-правдиво от политиците на България. По-вярно усеща по-вярно, да. И да се върнем на темата Чърчил. Много обичат да цитират Чърчил. Непрекъснато, независимо там, либерали, леви, десни. Наистина, Чърчил, той е гениален. Той е британски империалист от първа степен. Той е и красноречив, и остроумен, но някои неща му се приписват. Много обичат. И когато кажеш нещо срещу Чърчил от наша гледна точка, така, сякаш съм цитирал някога Ленин. Как си позволяваш за Ленин да се говори? Чърчил един вид замества Ленин. В библиотеките имаше събрани съчинения на Ленин, на Маркс, Енгелс, Живков и така нататък. Сталин го изхвърлиха след 56-та година, мумията му 61-та от мазолея. И тогава, и сега са наредили Чърчил, 6-те тома, за Втората световна война, казвам, да, но има тук неверни неща. Как може да говориш така? Срещу Чърчил, този велик държавник, той е велик за Британската империя. Има едно преклонение пред тези чужди авторитети. Някога пред така наречените класици на марксизма и ленинизма, техните ученици, а сега пред западните видни държавници. Аз си давам сметка, че това лутане е чисто конюнктурно лутане. И то не носи никакви позитиви както на науката ни, на страната ни, на историографията ни. Да ви питам, вярна ли е тази фраза наистина за нивата с картофи? Според мен е преписана. Мой е преписан. Те, много зловеща фраза. Зловеща е, да. Зловеща е. Представете ли си каква омраза трябва да имаш към този... Има някои негови изрази, острубни са преписани. Обаче това, че да се отруи дозата от бомби, от лекарство, това, че българите са един грешен народ и трябва да бъде наказан, също е преписано и това нашите съседи го цитират. Преписват му, че като научил злобяването на войната, заявил в парламента, господа, не един народ на Балканите, който си чистите банята, не би убивил война. Това аз не съм го срещал. Но нашите съседи чистите банята. Но той има продължение, преводача там на тази среща, да. Се намесил и се обадил и казал, какво да ми говори народ, който си чистите, когато ляга за първи път жените си. Да. И тогава Чърчил се усмихнал и тръгнали преговорите, горе-долу,
нормално. Не, той, ето по отношение на поляците, когато брани Полша до 1941 година, позже, тая е първа моя книга от 1931 до 1941, той непрекъснато защитава полските интереси. Каза, ние няма да признаеме пакт Рибентроп-Молотов и границата, тъй като това отне полски земи. Но след това вече, когато Сталин му трябва като съюзник, той го нарича нежно Чичо Джо. Да. В преписката с Рузвелт, Чичо Джо не трябва. Тие поляци са един вироглав народ. И тук... Обижда дори и поляците. И тук ви предлагам да приключим това издание. Благодаря ви за участието. Да, и аз благодаря.